От днес Перник е студентски град. Там беше открит първият семестър на Европейския политехнически университет, в който ще се обучават студенти от целия свят. 63 студенти от Турция, Египет, Бангладеш и България са първите записали се в университета, наричан вече Пернишката Алма Матер. И докато Софийската се готви за дървена ваканция, тук нямат проблеми с отоплението. Тук едва ли ще има такъв проблем, защото това е частна институция, не знае с какви средства разполагат. След дървената ваканция в Софийския университет за сега е обявена, но дали ще се случи, да видим. Първата година таксите за университета ще са между 750 и 1000 евро, но при пълно 6 студентите няма да плащат следващ семестър. Специалности са информатика, компютърни системи и мрежи, телекомуникации, архитектура и строително инженерство. Премиерът също дойде в Перник. Бойко Борисов каза, че дори и да има подигравки срещу новото висше училище, то ще се докаже през следващите години. Паметникът и метрото ще бъде високо и магистрални, правим да бъде 2 месеца. Така че Перник, особено тези квартали, люби, модерно предградие, надолу чайга, нови иски, Кремиковци, си идва до Перник, по-първо по магистралата, друго по школа до Софийския университет. Малка част от студентите присъстваха на откриването, защото повечето са чужденци и все още уреждат българските си визи. Това е хотелът в центъра на Перник, в който ще живеят временно студентите, докато бъде готово общежитието на Европейския политехнически университет. Хотелът е постигнал договореност с Пернишката Алма Матер да предлага единични стаи по 500 лева на месец и двойни по 600 специално за студентите. Брокерите на недвижими имоти очакват скок в търсенето на квартири. Гарсониера в центъра може да се намери на нива около 200-250, зависимо от състоянието. Лева, за лева говориме. А очакванията са, че това ще скочи поне с още 50% нагоре. За BTV новините, Борислав Лазаров.